Ей, така се трупат последователи. Thank you so much. По дяволите не знам кой е този Силвестър, но е много важен. Тези дали са оригинални? Нямат паспорт, някои имат и паспорт чак. Аз имам две поставени цели за днес. Първата е да намеря жълтите обувки, които видях при последното ни посещение в Истанбул. Влюбих се в тях, не знам защо не ги взех. От тогава не мога да спра да мисля за тях, отиваме да ги търсим. Решихме да се поразходим с Иван, просто да обикаляме и да видим какво има. И така попаднахме на най-невероятното място, което съм виждала в Истанбул. Знаеш, капула чеше ряпа да яде в сравнение с този пазар, който се нарича Махмуд пазар. Работи всеки ден. Не знам миналия път как сме го пропуснали. Защото е от долния край на Гранд пазар, т.е. Капула чарши, ние просто не дойдохме до тук. Миналия път дойдохме специално да направим влог на пазара в Истанбул. И никъде не излиза този пазар, проверил съм всички източници в Google, в социални мрежи, този пазар не излизаше никъде, иначе с удоволствие щяхме да го посетим. Не знам как сме го пропуснали, но абсолютно всичко може да се намери тук. В сравнение с тези пазари, които обиколихме миналия път и в които нямаше почти нищо интересно, тук може да се намери абсолютно всичко. Ако някъде в Истанбул все още са останали от тези жълти обувки, които така отчаяно търсите, то това е мястото. Пускаме се в циганията. Жълто долище за колко е? 100 лири. Това е колко? 6 лева. За 6 лева какво ще кажеш? И твоята покупка. A few hours later. Ще ги взема, толкова ги търсих. Да бе. И тук също всеки си бело. Има и на строгата господарка. Не беше ли Мехмед пазар? Махмуд пазар. Не, Махмуд е кръста. Емче, наистина има всичко. Булчински рокли, официални рокли, костюми, чанти, пижами и всякакви неща. Вече сме на стоянката на туристическите корабчета срещу египетския пазар. Тук сме по препоръка на Цвети Рандева, която каза: ама как ще отидете в Истанбул без да сте опитали риба в питка? Та ето ни тук, в търсене на този деликатес риба в питка. Лесно беше. Намерихме риба в питка, мирише на хубаво, прясно е. 100 лири струва едната, т.е. 6 лева. Сега ще пробвам да лекнем. Тук сме на поредното място, където е пренаселено с твърде много хора.
египетския пазар, но няма как да не го включа в влога на пазар в Истанбул 2. I need relaxing. Край, Виагра. Не мога да кажа дали има нещо. Виагра ти, опитай. После аз ще кажа. One glass like hot. Добре, после. For me, Viagra. Not Viagra now, in evening okay, but not now. Oh, thank you so much. Did you find them? Yes. Very good. I'm very handsome, no problem. You took, yes. This is my travel log. Oh. Yes. Thank you so much. Ей, така се трупат последователи. Ако се чудите как изглежда адът за мен, точно така. И за мен искам да излезна от тук. Много хора, блъскате от всякъде, но е пазар. Бях много добра на тази игра. Каква е тази игра? Супер Марио, как се това? Ти не знаеш ли? Супер, ако е точно взема себе си. Айде, и на Балю взехме подарък. Срещу скромната сума от 50 турски лири, което е по груби изчисления към 3 лева. Вижте какви яки чорапки. Фред Флинстон, Астерикс и Обеликс, Попа и Моряка и разбира се Силвестър, които смятам да си взема. Какви чорапи си купи? Силвестър, разбира се. По дяволите не знам кой е този Силвестър, но е много важен. Този, който гонеше Туит и канарчето. Тук що приключихме с обиколката си на египетския базар. Определено е място, което се заслужава да отидете в стария египетски базар или базара на подправките, както е известен в Турция. И се продават подправки, лукуми, даже има ирански шафран, много екзотични, малко, даже доста по-скъпи отколкото на други места, но струва се да го усетите като емоция. Този египетския базар прилива с, има гейт 2, гейт 3, гейт 4 и прилива с един друг, като джипси базар, на който бяхме и сега излезахме право в квартал Балат. Моето любимо място в Истанбул, ще се разходим с удоволствието.